Бе как? Пак ще снима. Естествено. Пак 40-30 за баща ми. Той има златни моменти. О, 40-40. Първи път виждам такива равенства. 50-40 баща ми печели първия сет. 1-0 сета за баща ми. Хайде, мрежа. Абе, не ти как ще свирите? Нямаме. По средата, бе. За баща ми. Ние играхме с него, той има бит. 30-15. Направо. Вижте, 5-30 сета. Не се оставиш, добре. Пак там. Спокойно. Айде! 40 15. Той там нагоре е по-супер. Почваме на 50 15. 2-0 сета за баща ми. Ако някой иска да играе, да дойде. Горе се грижи за кинохрониката. Да, тя. Оп! Тя няма грижа. Аз! Чакай, мала. Аз игра срещу баща ми. Не, след малко. Като пади ракетката на земята, Оп, спадна. айде. Само да си оставя унгарското гонче. Айде. Ти почва ли си помогна? Да, гончето. Давай, хайде. Чакай се, дай да се разберем. Ще играеш като хората, защото така като удреш перото и то се чупи. 15-0 за мен. Ой, Крисенце, по-полека бе, татенце. Няма нужда такава сила да се бъде. Чуваш ли какво ти казва? 30, Погледни, не. 15, Ой, хайде. 30. Ще малко, като порасне също малко. 40-30 за баща ми. Дай малко по-сериозно. Ой! Той спечели първия сет. Давай, нищо не печели, давай. Крисенце, хвърляш го нагоре, удръж и така. Така. Ой! Опс! Виж, че можеш. 15-0. Малко по-сериозен. 15-0 за мен. Да се разбира, пак така да нали си на първи 7. На принципа при мен и потоп, ще ме замекъл, той пак ще върне после. Значи, може да си говорим на нашата лъдна да видим, и нагоре на книга. Каквото се освои, след това се събира, преди да се слага след това. Следващия път, значи, се смея на хората, че били селени. Много те моля. Много ще не идей. Чакай като. Опс! 30-0. Примерно това, дето е плюл семките, тук ще го хвана да измете 10 пъти. Плюи да мете, виж как ще забрави да плюе на земята.